Госпожо Нарине, радваме се да ви посрещнем на КОП-16. Благодаря ви много за речта днес. Поделете, моля, с зрителите на АЛЛАТРА ТВ, какви инициативи Армения реализира днес за постигане на мащабните цели, представени на КОП-16. Република Армения се е поставила цели, за да получи ЛДН, и тези цели вече са залегнали с решение на правителството. Правителството работи усилено за постигане на поставените цели, като се сътрудничи с гражданското общество, научната общност и заинтересованите страни от различни министерства. Тук сме с наша делегация, за да споделим какво правим в нашата страна, да придобием нов опит и научим за новите възможности, които се откриват на КОП-16. Благодаря. И какви са впечатленията ви от РИАД и организационните инициативи за КОП-16? Тази конференция е много добре организирана и тъй като това е третата годишнина от конвенцията, виждаме, че ще има много промени в нея. Въпрос е за борбата с засушаването и сега виждаме много планове по отношение на политиките за борба с засушаването. И се надявам, че в резултат на това можем да постигнем съгласие и да приемем политики за засушаването на КОП-16. Бих искала да напомня, че съществува междуправителствена работна група за борба с засушаването и Армения участва в работата на тази група като регионален представител от Централна и Източна Европа. В тази работна група съставихме 7 варианта на доклада, за да може КОП-16 да одобри един от тях. Всеки от тях беше анализиран с помощта на SWOT анализ. За всеки вариант представихме силните и слабите му страни, както и възможностите му и се надявам, че ще изберем правилния вариант въз основа на резултатите от КОП-16, което ще привлече голям интерес, политическа воля и учени, които се занимават с проблемите на борбата с тежката суша в рамките на КОП-16. Благодаря ви много. И последният въпрос. Много страни днес заявиха необходимостта от финансиране и увеличаване на бюджетите. И много хора и общности вече изпитват последиците от сушата, деградацията на земята, изменението на климата и недостига на вода днес. Какво бихте могли да посъветвате? Или, може би, с какво бихте се обърнали към тези страни? Какво е вашето мнение за това? Финансирането е много важно и без мобилизиране на финанси не можем да постигнем поставените цели в екологията. Споменах в доклада, че страната ни полага много усилия и субсидира проекти, като въвеждането на система за капково напояване, защото не е толкова лесно за фермерите да внедряват нови методи и нови технологии. Правителството компенсира почти 50% от разходите. В началния етап това помага много на фермерите. И още стои въпросът с земята. Проблемът с деградацията на земята е свързан с нейната фрагментация. И сега правителството също помага на фермерите да консолидират парцелите си и им предоставя повече възможности за използване на обработваема земя. В този процес, разбира се, има някои разходи, които правителството също компенсира с почти 30%. Благодаря ви много за споделеното.